Добро утро. Часът е малко преди 5. Аз чакам моят браснар Мартин Минев. За тези от вас, които не знаят, това е MM Barbershop. Направете избора, не е лош. Ще оставя линк долу в описанието. Може би някъде тук ще излезе. Чакам Марто да мине ме вземе и отиваме в Солун. Ясно е, че ще ви взема с мен. Ще направим някакво малко влогче. Той отида на някакво събитие. Аз отивам да помагам гащи и да поснимам. Така че, айде да тръгваме. Малко след тръгването ние станахме свидетели на уникални гледки, които просто нямаше как да не ви покажа. Изобщо не ме интересува, че се намираме в Гърция, аз все пак ще залагам на българското. Насякъде сме, бе, батко, насякъде сме. И веднага се натъкваме на мотор. Това е Дукати. Много просто. Това е модерна арт-инсталация, носеща лек аромат на автентичност. Гръцка автентичност. Нямаше как да не видим и солунските локали. Има едни тротонетки или какви са там, паркира. Лех тротонетката. Това е бялата кула. Освен музей и известна забележителност, тя е и символ на града. Построена през 15 век от османците, като част от крепостна стена, използвана за защита, а по-късно и като затвор. След освобождението на Солун през 1912 година, тя е пребоядисана изцяло в бяло като символ на ново начало. Ситуацията е следната. Намираме се в Солун и сме си рентнали хотел, който има изключително много лоши коментари. Има много лоши оценки, много лоши снимки, мизерия, гадно. А се намира изключително близко до центъра и на няколко, буквално на 15 минути пешеходно от бялата кула. Нека обаче прочетем и малко от отзивите, които са оставили предходни посетители. Чистота 0. Най-лошото Airbnb, в което съм отсядал. Мръсно навсякъде, коса в банята и в леглото и хлебарка в спалнята. Топлата вода в банята свърши за 3 минути. Момичето, с което говорих по телефона, се държеше изключително грубо. Можеше поне една табела с името на хотела да сложат. Тук е хотела, това е входа. Няма да ви лъжа, малко крипи изглежда. Никакъв огромен вентилатор. Да видим поне асансьора дали работи. Входът не е много добър, обаче да видим как ще изглежда стаята, защото тя е по-важната. Входа. Отваря се от съвсем друга страна.
стаята никак не е зле. Изключително чисто, подредено, приятно. Имаме си кърпи, имаме си хавли, голямо легло. Имаме си кухня, диванче, да видим банята, да ви покажа баня туалетна, изключително добре. Тази стая няма нищо общо с това, което е хотела отвънка и като коридори. Нищо общо. Абсорбатор, посуда. Има какво да се желая, това не е измито, не бих го я ползвал тази чаша. Но една идея е по-добре, ама не бих ги ползвал. В смисъл, имаме си чаша за кафе, имаме си чайчета, работи, микроволнова. Да видим дълго какво има. Оставено кофа за буклук, препарати, вилици, лъжици, фърлени са малко така, но като цяло е доволно. Всичко си има. Тук е чистичко. Да видим отдолу. Човек, мега изненадан съм. Изключително чисто и запазено, много готино. Изобщо съм приятно изненадан и това, между другото, да ви кажа, е стая за 83 лева на вечер. С включени абсолютно всички такси. Ето ви са малко гледка. Уникална гледка, сграда, но пък тук виждаш море. Тук малко пак виждаш отзад море. Но като цяло строиш пред тебе. Имало някога по-хубава гледка, това е старото пристанище и паркинг. Ей, тук има паркинг отзад за коли. В общи линии е удобно, защото тук отзад е пристанището и главната, която води директно за около 15 минути до бялата кула. За 83 лева, топ локация, топ цена. Залеза! Паркираме колата, за да не кажат, че пушим и караме. Какво е това? Не знам, би трябвало да се кестани. Верно ще запалим. Батиш, верно ще запалиш. Я духни да... Ей, това път навътре. Ей, това си Ще духам. Вчера си викам, ще легна, се наспия, ама няма си навивам телефона изобщо, когато се будя тогава. 4 сутринта, отварям очи и няма да заспия на вече. И след като всички станаха, е време за кафе. Топ! Гледай са. Оп! Да, то поляризатор. То поляризатор. Времява. Даш добра цена, ние 7 литри. Хай 8. Да ми добра цена, Армани. По-кредено. Бъди здрав. Добра цена. Добра цена. Хай не е добра цена. Да ми 10. Не, 8 максимум. 8. Не мога повече. Хайде, дай ми рейбал. Мани Армани.
Šta treba ti? I lako treba? Ne, Šta treba? Ok, ti šta treba? Drž. Ok. Daj reba. Ok. Jerče, daj drebi. Ето, дай да видиш с човек. Ай, жив и здрав да бъдеш, брат. Римския форум в Солун е археологически комплекс от 2 век. Останките му са открити случайно през 1960 година при строителни работи и днес мястото е музей на открито. Той е бил в сърцето на обществения, политически и търговски живот на града през римската епоха. И е ключово свидетелство, че Солун е бил един от най-важните градове по време на Римската империя на Балканите. Арката на Галерия в Солун е построена между 298 и 305 година в чест от победите на император Галерий над персите. Тя е украсена с релефи, изобразяващи сцени от походите му и е един от най-емблематичните римски паметници в града. А това е ротондата. И с това слагаме край на нашето пътешествие. Ако ви е харесало, абонирайте за канала, оставете един лайк, напишете коментар и до следващия път.